Хора, аз съм Мартин и сега играем на Zombie Catchers. Нека да започваме. Така, зарежда, готово. Значи тук имаме няколко неща, които да такова ми. Вижте много, като втигнах лева вчера, то им са такова. Ми са, нали, виждате оправи, нали, не са направи. Ето, направим са. Сега да играем малко. Да хванем 2-3 такива страшни. Който и бе. Лошо видео. Я да гледаме видео. На вас сигурно няма да се гледате и че. Добре хора, ето ме отново видеото свърши. Сега да се върнем към гарата. Гледам зомби са, 2 зомбита ми дадете и те. И дай за едно ключ само 2 жълти зомбита. И жълти, а бяха поне тия новите червените. Нали? Люлави ли червени ли са тия? Ето го първото жълто, преди да почна да бяга. Чакай, така ако пусна и ето тук горе се качим. Ще не ми е тук на комина. О, не при мен е такива. Не при мен е такива. Добре хора, ето ме отново. Сега нека спуснем мрежата за всеки случай. Ето ви мозъчето. Това ще бъде много трудно. О, като гледам. Добре хора, спасихме положението. Ох, за малко да ни избягат. Ужас. Ужас. Добре, точно са. За малко да ни избягат хора. Ужас. Аз коствах двете мрежи. Ти беше гадно да скоствам двете мрежи. Тук сега скоствам едната. Ти виж каква е гадна. Краде мозък. Мама ти. Изерница. Да събужда другите зомбита. Аз пак се справих. Момиче. Добре, сега някакъв друга е, мами. Дай ми рогата. Дай ми рогата. Дай ми рогата. Дай ми рогата. И ще се и едно на всичкото отгоре. И едно. Гледай го ти. Гледай го, значи. Го и срам. Добре хора, с мама има да продаваме. Се върна, когато не се заредят 6 минути. Айде. Ето ме хора, върнах се отново. Сега всичко се изпродади. Никакви зомбита вече нямам. Сега нека купим едното. Какво да купим? 34. Кое е пауъра или времето там колко да лети? Сякаш времето, да, времето. Добре хора, сега 2 минути. Има 2 минути. Даже, да, ето 2 минути. Колко пръчки искаш? Нати 2, бе. Нати, бе. Айде. То. Айде. Ще ви хванем. Дай ми розово, искам роза. Много съм прокатил плаващите стрелички. Дано така да. Има розово. Има розовото му с розово. Ади бе, гледай го, кой е гадно.
Да е едно розово. Дали са гадни, бе? Да е розово, моля да кажем, че това е розово. Моля те, бе. Гати, бе. Никво розово. Готино съм, ето съм. Сме са хилита пака. Сори хора, ама... Гледайте колко зомбита хванах. Много са, нали? Много зомбита хванах. Много. Нещо. Гати, бе. Съм 500 ще направят сам. Съм 500. Гати, бе, хора. Гати. Много гадни, бе, много гадни. Много гадни. Много гадни, жена са гадни тия лавичките. Дай, кажи ми, че е две. Кажи ми, че струва двечки. 9, не двечки, сериозно. Как взема музика. Как взема музика. Как я мразя. Хора, аз съм стигала до тука. До Чинатаун. Съм стигал Чинатауна. Съм стигал до тук. Гати, бе. Много гадно. Се върна, когато не ми се направят паричките. Хайде. Ето хора. Няма. Значи сега се прехвърлям в една игра, в някаква друга игра и се върна. Ето хора, вече се прехвърляме. И сега като се прехвърлих, сега ще почне. Мисля, че доста от вас я знаят. Да видим колко я знаем. Знаете, кой я знае, кой не я знае. Казва се SimCity Build. Тук си правиш нещо като град, да трябва да правиш много сгради, идват ти хора, трябва ти много материали са нама. Ето гледайте моите материали, колко много материали. Точно са напълно, трябва да взема разумно. Трябва да знам кое да взима. Айде, напълним се и вече няма. Не може вече. Вече не може. Сега. Някои неща да са готови. И, например, беше за дърва, да. Си го спомням, беше за дърва. Си спомням за блоче, да беше, да. И сега тук веднага не чукове и ми трябва чукове. Веднага блочета. Веднага блочета. Блочета ми трябват. Тук. Не ми трябва нещо друго. Блочета ми трябват. Разбирате ли? И тук дърва доста трябва. И такива. Трябва доста. И така. Ето. Така заредихме. Сега тук също нямам кой знае колко да правя. Чайца електричеството, кой е електричество. Че аз трябва да знам къде няма електричество. Къде няма? Аха. Що няма? Що няма? Ето го електрически стълб, къде що не да? Що не да? Сложим едно такова. Що ще след? Той сложим, ама. Тук, ама зад него, мамо. Зад него, бе. Няма да е зад него. Бе, тук. Сега и тук става, и. Значи. Са решили проблемата и сега. Решили са проблема, бе. Питам, решили ли са проблема, и. Ще тук сложим един парк. Кой е най-ефтино? 140 такива, ужас. 5000, 4000 и така. Сложим ето тук. Ето така. Сложим една къща и там.
И тук сложим една къщичка. Така. Ето къщичка. И какво искате? Охо, че иска само е такова. Добре. Добре сме, хора. Добре сме. Добре сме, хора. Добре сме. Ми пишете сега. Ти ми братовчетка ми чайте и сега. Вижте. Ще само. Гери в YouTube се гледа. Вижте, ще снимката. Ето е снимката. Не. Аз също искам да... Ето. Така в играта се върнахме, хора. Не в снимките на Герито. Значи, и тук трябва да сложим тази сграда. Ще сложим ето тук. Добре. Добре. Тя иска дървенца. Хайде да вземем дървенца. Така. Да вземем дървета. Добре, хора. Ето, върнах се. Да вземем парички. 40 пари само за 3 дървенца. Моля ти се, няма ти стане за 2 дървенца. Няма ти стане работата. Разбираш ли? Май нещо не разбираш и... Не, тук беше и такова. И дървош не трябва. Главно дървош не трябва. И тук така. И ето тук имаме дърво, добре. Много малко метал. Гледайте колко много метал имаме. 28 метал. За какво ни толкова с метал? Нали? За какво ни толкова с метал? Гледайте, сам булчета искат тези хора. Булчета, бе. Булчетата липсват, бе. Булчета, бе. 3 булчета. Дира ги намеря с толкова. 2244. No thanks. О, добре. Той ми хареса. Благодаря. Ето болчета. Какви болчета? Аз отде да ги изкарам. Не съм абрагадабра. Че сложим и тук. Не са си да си имат тез. Хайде. На ви съседи. Ето ви съседи. Ето. На тия им липсват болчета. О, добре. Има готови болчета. Добре. Другото, то след няколко секунди, минути. Има едно готово болче. Някой, не никой. Добре, хора, това аз докато го такувам. Да, хора. Айде, какво? Благодаря. Ти кой искаш, бе? Искаш 60%, ами са доволни, ама не четат, те не щат. Те не искат да са ми доволни. Аз когато правя за тях, те гледай ги. Гледайте, че сложим под хора. Слагаме път, не искам да е крив. Пътя не е крив, пътя хубав. Пътя не е крив. Ето. За къща, за нещо, което искат. Слагат хората. Гледайте какво яко градче си имаме, хора. Тук да сложим и още един път. Сложим ето тук. Те малко да са колами. Не свършва тук. Ето тук ще съвършва пътя. Да, ето. Хора, това ще бъде за този епизод, клип. Надявам се да ви хареса и до следващия ми клип. Чао!